Любомир решава да се включи в изложението, за да може да популяризира младата си фирма. Целта му е да покаже на потребителите, че има качествена продукция в България. Борим се в момента за финансиране, за да може да продължим да се развиваме, да си купим нови машини, по-големи помещения, да си взимем къде да работим, да подобрим още повече качеството на продуктите ни, на услугата, която искаме да предложим на хората. Идеята ни е най-вече да достигнем до хората. Любомир, както и останалите производители, смята, че трябва да се промени държавната политика спрямо селскостопанството, като например да се намали ДДС-то на храните. Смятам, че при нас нещата са много завишени и по този начин големи чужди компании по съвсем естествен и логичен нормален начин изместват българските, защото могат да предложат по-ниски цени, дори като са включени транспорт и така нататък. И така българският производител или търговец става просто безинтересен. За разлика от другите световни производители на вино, подкрепата на държавата в това отношение не е много голяма и затова всеки един от нас самостоятелно или с общи усилия, дори чрез форми на сдружаване, се опитваме да го популяризираме. В изложението се включиха 12 компании от Северна България, а организаторите са мотивирани то да се превърне в ежегодно събитие в подкрепа на българския производител.